Здравейте, резониращи души! Аз съм Димитринка Димитрова, а вие сте с 5-ти епизод на Резонанс – пространство за душата, ума и сърцето. Продължаваме да изследваме пътеките към нашия вътрешен свят и силата на нашата творческа енергия, за да се свързваме истински със себе си и да градим нашата общност на споделеност и подкрепа за ежедневно благополучие. Резонанс търси своите хора, тези, които имат нужда от място, което е мотивиращо, човешко и истинско. Ако вие сте от тях, не пропускайте да се абонирате за канала и да последвате линковете в описанието. Вашият абонамент, коментарите под съдържанието и споделянето му ни помагат да се свързваме и да разширяваме нашето общо поле на вдъхновение. Благодаря ви, че сте тук и споделяме този процес на резонанс, в който всяка минута и звук ни напомнят, че в нас винаги има сила, светлина и творческа енергия. Днес пред нас стои една от терапевтичните ми карти. Тя носи името "Болката като преминаване". Погледнете я за момент. Въпросът на картата е: ако болката беше врата, към какво би могла да ме преведе? А днес ще си дадем една афирмация, която ще повтаряме заедно. Мога да премина през болката, без да се изгубя в нея. Колко често се опитваме да запушим болката с работа, храна, стотици видеа, безсънни нощи в мислене. Но тя не е враг. Тя е знак, че нещо в нас иска да бъде видяно, прегърнато и понякога освободено. Днес ще научим как да направим от болката врата, а не стена. А в това ни помага специален гост. Скъпи слушатели, отново ни гостува нашият любим астрален философ, професионален избегвач на юмручни боеве с облаци и експерт по преминаване през всякакви портали, дори тези на хладилника в 2 часа през нощта. Добре дошъл отново, Шри Безлимитис! Намасте, гуру! О, резонираща душицо! Току-що бях в 12-тото измерение и знаеш ли какво разбрах?
че болката там я продават в малки шишенца с надпис «Преминаване с надграждане». Само 3,99 светлинни години. Ама хората пак не я искат. Защо не я искат? Може би, защото е горчива? Не, защото искат болката да им дойде с инструкции за монтаж и гаранция за връщане на парите. Ама животът, душице, не е магазин за мебели от Икеа. Понякога болката идва с един чук и един гаечен ключ, без етикет. И ти трябва сама да разбереш дали да строиш стена или да разбиеш врата. Аз вчера направих голям пробив. Стана ми интересно. Би ли споделил с нас? Болката в лявото коляно от онзи път, когато танцувах техно с келнерите на астралния круиз, най-после се премести. Представи си, не изчезна, а стана врата. Врата към способността да седя мирно и да пия чай, без да обяснявам на всеки защо не подскачам и не танцувам. Еволюция, скъпа. Значи, болката може да те отведе до смирение? Или до вдъхновение, или до не, или до новата ти версия, която не крещи на всеки, който забрави да ти върне добро отношение. Проблемът е, че вие хората се опитвате да минете през болката като булдозер, а тя е врата за леки стъпки. Лека дзинк, отвори се. А какъв е твоят номер 1 съвет за днес? Спри да бягаш от болката, сякаш е инспектор по данъчните. Покани я на чаша вода. Кажи: хей, болке, знам, че си тук. Какво искаш да видя? И после я изпрати. Без драма. Като госта, който прекали с разговор за проблемите в неговата фамилия. Чао! И между другото, зрителите ти пак ме засичат. Астралните им известия надуват цялата ми чакра за търпение. Давай да ги пускаме на живо. Добре, нека чуем какво споделят нашите скъпи зрители за малките избори от миналия път. Здравейте, Димитринка! Аз съм Елиза и съм учителка. Приложих изборът на настроението на кръгъл час. В 2 бях мрачна, защото някой беше изял последното парче шоколад от бюфета. В 3 волево смених състоянието на леко раздразнена, но с надежда за бисквитки. В 4 се получи чудо. Едно дете ми подаде бомбон и каза: Госпожо, днес сте по-слънчева от обикновенно. 3 стъпки на вярата ги записах на стикер и залепих на хладилника. Аз мога, аз успявам. Аз не изяждам втория сладолед преди обяд. Спрях да се самосъжалявам. Но признавам, все още не мога да кажа смело не на майка ми, когато ме пита защо нямаш гадже. Това е за епизод 12, предполагам. По време на кралската осанка ударих главата си в абажура, но поне го направих с достоинство. Благодаря ти! Здравей, любим мой подкаст. Здравей, Димитринка, аз съм Велизар и няма да повярваш. Опитах кралската осанка пред огледалото и се оказа, че досега съм стоял като буквата С. От спаси ме, гърбът ми умира. Изправих се и вратът ми изпука като пуканки в микровълнова, но жена ми влезе и попита: ти по-висок ли си? За първи път от 10 години. Седмица по-късно вече не ме боли главата от това да гледам телефона под ъгъл 45 градуса. Единственият проблем, правилото на 5 минути, ме накара да изпразня съдомиалната веднага. И открих, че ми липсва една вилица от 2018 година. Още я търся, но съм прав докато търся. Благодаря за насоките. Благодаря на нашите зрители за включването. А сега ще продължим с басня за каменното цвете и бурята, вдъхновена от картата «Болката като преминаване».
в една пустинна долина растял каменно цвете, толкова твърдо, че никой вятър не можел да го счупи, но и никой дъжд не можел да го напои. Един ден дошла буря, каквато долината не помнела. Каменното цвете изкрещяло: аз няма да падна, свикнало съм на болка. Но бурята не искала да го счупи. Тя само прошепнала: остави ме да премина през теб. Цветето се разтреперило. За първи път позволило на болката да го напука леко, съвсем мъничко. И през пукнатините влязло семе, носено от вятъра. Когато бурята отминала, каменното цвете вече не било само. От сърцето му растяло меко зелено стръкче. Поуката: не всяка болка идва да те унищожи. Някои предизвикателства идват да разпукат черупката, през която да покълне новото ти аз. За да не останем само в мъдростта на Шри и в баснята, ето 5 прости практики, които да превърнат болката от товар в преход. Смяна на позицията на тялото. Болката често ни свива. Раменете напред, глава надолу. Направи един съзнателен малък избор. Изправи гръбнак. Вдигни брадичката с 2 см. Това не отменя болката, но и казва: ти си тук, но аз съм над теб. Вечерният въпрос. Преди лягане се запитай: през коя врата преминах днес, без да я нарека болка? Например, станах рано въпреки умората. Казах не на човек, който ме изтощава. Плаках, без да се срамувам. Запиши си едно изречение. Искането като мост, а не като упрек. Голяма част от болката в отношенията идва от това, че не искаме ясно, а се оплакваме. Днес тренирай. Вместо никога не ми помагаш, кажи: бих бил благодарен, ако ти ми помогнеш с това точно сега. Вместо винаги закъсняваш, кажи: за мен е важно да се срещнем в 6 часа. Би ли се съобразил с това? Болката от неразбраност се превръща в врата към яснота. Тихите 5 минути след скандал. След като пламне спор, болката често остава като лепило в стаята. Правило. Двамата спирате за 5 минути пълно мълчание, без телефони, без тръшкане. В това мълчание всеки сам си казва: през каква врата искам да изляза след спора? Да бъда прав или да бъда близък? След това се връщате само с едно изречение: готов съм да те чуя отново. Работи като магия, ако и двамата искате, в случай, че се карат 2 души. Вратата в момента. Когато почувстваш болка, физическа или емоционална, спри за 30 секунди. Сложи ръка на мястото или на сърцето си и кажи: тук има врата, не съм затворен. Просто признай болката, без да бягаш от нея. Благодаря ви, че бяхме заедно в този 5-ти епизод на Резонанс. Не забравяйте, болката не е крайната спирка. Тя е антуражът на вратата. А вие сте този, който решава дали да я отвори, дали да я заобиколи или да остане пред нея и да й каже: благодаря, че ме доведе тук. Сега продължавам сам. Бъдете смели, заявявайте се, бъдете тук и сега, защото това е начинът да бъдете свободни.
Благодаря ти, че си тук и споделяш този момент с Резонанс. Ако това съдържание ти носи спокойствие, тема за размисъл или вдъхновение, подкрепи канала с харесване, абонамент и коментар. Помогни на това послание да стигне до повече хора, за да градим заедно нашето пространство на споделеност и резонанс. До скоро!